с Миро ние имаме специална задача днес. Трябва, понеже не разбираме от интернет и такива неща, но ни дадох един списък. От Superhosting BG все пак да презентираме тяхната дейност. Да, и ни дадоха списък с едни неща, които ние изобщо не разбираме. Така че сега имаме 10 минути или малко по-малко, за да се справим с тези термини. И започваме. Какво имаме? Smart host. Smart host. Какво е smart host? Умен. Това е умен домакин. Умен домакин. Smart host. Да, това е точно на Батман. Нали го знаете на Батман? Той е Адолф. Хитлер. Как се казваше това? Алфред се казва. Алфред, да, Алфред. А знаеш ли кой е еквивалента на Батман на български? На Алфред на български. Това е хитър Петър. Smart host, хитър Петър. Smart host е хитър Петър. А какво е kernel memory? Kernel е полковник, memory е памет. Значи това е полковник памет. Какво това е? Супергерой? Това е брата на Капитан Америка, бе. Брата на Капитан. Каква е супер силата на kernel memory? Той помни всичко. Kernel memory. Как се казваш? Не знам. Поводай си. Добре. Имаме... Какво имаме? Порт Mirroring. Порт Mirroring. Порт е пристанище, нали така? Mirroring, огледала. Това са огледалата на пристанището, с които яхтите си се паркират така. Край. Съжалявам. Знаеш ли какво? Порт Mirroring също се ползва от мацки, които са си купили неща на пристанището да се оглеждат като ходят. По алея първа, така ли? Да, понеже на пристанището има много. Имаме deduplication. Deduplication. Това са тези, които са яли много неща в мола, да. Да, има двойно да. Deduplication. Имаме... Memory leak. Memory leak. Знам това. Това са русите жени, когато им се втечни паметта, първото им влиза в градите и се отбоява размера. Това е memory leak. Продължаваме да ръка, какво имаме? Strip size. Strip size. Знаете ли кой е strip size? Не. Strip size да го пропускаме. Имаме mime type. Mime type. Много лесно. Това е един мим, който пише на пишеща машина. С една ръка. Това е mime type. Имаме mod rewrite. Mod rewrite. Някой знае ли mod rewrite какво значи? Имаме една ръка. Никой не знае какво. И ние не знаем какво е. Mod rewrite какво може? Модрик. Так, братята Райт. Mod rewrite. Значи Mod rewrite е третия брат Райт. Както знаете, тези, които си изобрели самолета, нали? Да, те обаче са измислили поместен самолет. Има брат и поместен самолет. Как става тази работа? И Модри. Орбил, втори Уилбър и Модри. Модри остава. Какво имаме още? ДЖПС, ЛВМ, АЦЛ, ХМЛ. Това са подправки, гаджето ги ползват подправки за тези вегетарианската кухня. Подправки? Добре, я ми кажи АПИ на какво върви? Кое? АПИ. АПИ е с миндук върви много хубаво на улица. Сериозно, ЛВМ е след оризъм, какво се прави сега? Стига глупости. Rewrite rules имаме. Rewrite rules. Rewrite rules. Rewrite rules. Rewrite rules. Предпиши правилата. Да. Кои правила да предпишем? Движение по пътищата. Супер. Значи, пишеш, няма да караш с по-малко от 100 мегабита в секунда. Добро правило, спазвай законите въведени от Source кодекса. И няма да ползваш, трябва да не ползваш софтуер с изтекъл срок на годност. С предимство е винаги десно стоящия бутон. Добре, дай някакви други правила. Има много правила за... Божиите това. Божиите правила. Как беше първо? Аз съм твоя админ. Не си създавай други админи освен мен. Не си идвай, не личвай, не пирвай. Не пожелавай сървъра на ближния си. Ако имаш два харда, дай единия на ближния си. Или пък, няма да не споменаваш на празно домейна си. Това е сериозна? Това е етос, бе, човек. Епично е, нали? Епично. Точно Зевс е бил клауд сървър. Зевс е бил атачнат към цял клъстър от клауд сървъри. Клъстър от божества си имал да му вършат черната работа. Омир е бил прост юзър, чатър, който е написал всичко онова. Да, и то се става направо древногръцка трагедия. Дай малко слон. Древногръцка, да. О, музо, възпей ачивментите на твоя юзър Ахил, как тръгна да браузва от IP на IP в търсене на своя source code. Как Одисей преброди море от оптична мрежа, за да хакне едноядрения циклоп. Как Горгона Медуза
правеше син екран на много сървъри и се появи един сисадмин, направи миръринг на тия сървъри и тя самата трябваше да се шатдаунне. Много божествено става цялата. Много твърде божествено е. Ти знаеш, че аз направо започвам да виж този план. Клауд сървър, виждаш? Типа. О, ти, който съдържаш цялата информация. О, ти с неограничена скорост. Ти, който позволяваш на всички да бъдат навсякъде. Ти, който имаш най-редовните платци юзери. Апгрейднини. Следини за админи. Аутсорснини. Админи. Админи. Ами това беше. Ти нямаш ли RDMB. Какво е това? Това е рапа. RDMB. Това е брата на Run DMC. Тя всъщност, то може да стане такова някакво рапче. Аз съм RDMB, хоствам много юзери, свалям готини жени от разни торент сайтови. Нещо такова. Що ще стане? Само ритъм му трябва. Аз съм парола, юзернейм си ти. Дай да се конектна в страницата ти. Харда ти е маце, супер слим сайз. Аз ще те форматна, нищо че съм сайз. Аз съм много мощен, аз съм супер стур. Ти си прима балерина, и аз игри на моят хард диск. Много яка маска, свали касетета. Тя съм миска, апдейт ми дискомета. Тук му да я попна, но тогава тя включи фаервола и всичко се бъгна. Трябва ни малко социална насоченост нещо. Живея постоянно в хардкорно гето, писна ми пуша, направо слагам вето, ще се гръмна, ще се траща, ще се преформатирам, взех решение, от утре става уеб базиран. Гледам те сега, яката чинка, викам ти веднага, се дай си линка. Ако се ти знаеш, ще ми кажеш ти, как те издаваш юзер-френдли. Виждам си с админ на втория ред, дай на него да направим един общ куплет. Аз съм много мощен, Аз съм супер смел, ползвам BPS услуги, пиша HTML. Пет. универсален език, ама вие разбрахте ли някой от тия термини? Тук пише непознатият интернет, аз познавам един, който познава интернет. Добре, тогава нека да поканим тук на тази сцена управителя на Суперхостинг БГ, Любомир Русанов! Надявам се, че ви харесаха. А сега тези термини, които те ви ги загаднаха, аз ще ви ги обясня подробно. Долу около 50 някъде ги чухме и за това, поне нямаме никак време, имаме 1 минута само, почваме. Подред. Първи номер. Вие ще го прочетете, надявам се. Тъй като нямаме време, по-бързо ще ви ги сменя. Deduplication. Някой знае ли какво? Защото и аз не знам. Там от последните две не си тръгвайте. Имаме само 48. И всъщност това, което аз съм дошъл да ви кажа е какво е клауд и защо не ми се показва този слайд. Но всъщност клауда възниква като идея, първо като utility computing. Какво всъщност е utility? Това е да се появява на първо място, да речем, от електричеството. Електричеството как е измислено? Първо с някакви експерименти, някаква иновация, най-ниското ниво. След това се започна да произвеждат разни странни уреди, които са използвали ток. Единични поръчки, използвали си и хората, слагали си генератори за къща, не знам на кон, на сила, на пада. След това са появили продукти. И всъщност най-важното, което се е случило, появата на електроцентралите, на гридовете, на цялата преносна мрежа. И всъщност от тук ние
отиваме в това, защо ни трябва клауд. И каква е причината в момента, включително и президента, да говори за клауд. И това е много позично. Нормалните IT операции реално отдавна вече не са иновация. За повечето фирми, които използват интернет и IT, те са просто един разход и то много присъщ разход, без който не могат, но трябва да го правят. И всъщност това води до появата вече на стандартни услуги и до стандартизирани услуги или така наречения commoditization. И тук идваме ние с новата ни услуга SuperCloud VPS. Искам да ви поканя всъщност да дойдете на нашите Network зони да ви я покажем и да ви уверя, че това е само началото. Клауда идва, не оставайте назад, владете в клауда, използвайте го, измисляйте, иновирайте, така че след това вашите услуги да станат commodity и да печелите от тях много. Благодаря.